Съзнам това. И аз го попитах. Раковски са католици. Какво се очува? Това е друго, те са А той ми павликяни. каза, аз завърших английска филология. Те са павликяни. Те са преселници. Викам, Те са павликяни. ти ще прогресираш. Идват Нали? помощи от Ватикана. Ти ще да ни прогресираш. помагат, И той ми каза, да. Аз го питах, приятел, къде живееш ти? И той ми каза, аз живея там, на Захара и Декатур. И аз му говорих, приятел, къде са тези улици? Аз живея в Лас Вегас дълго време. Те са арменци павликяни. Къде са тези улици? Аз не ги знам. И той вика, аз ще те захарам от Захара към Декатур и ще видиш точно къде живее на Декатур. С църквите. Това се хвана с главата и... Говоря за Северна България, които са преселени. И той ме кара с колата по улицата Сахара, булевард за Дикейтър. И аз му казах, приятел, ти каква английска филология си завършил, като ти не можеш дори да четеш английски език? Да, какъв си? Това не е Захара, а това е Сахара. А другата улица, където ти живееш е Дикейтър, а не Декатур. Как кошката и викаше Декатур и И Чарлестон. аз му казах, приятел, Декатур и Чарлестон. стягай се И Вормарт. То така си говори. и започни да работиш като Идем набор на... мияч на чини. На него, на фюрера. Не, мой Събери парите, на Ганчев къщата живе. нали? Той фюрера не е по-голям от И тебе. събирай си парите и се стрягай здраво, защото ти нямаш бъдеще в тази държава. Нали? Не фантазирай и не говори големи работи пред хората, защото хората ще ти се смеят. Ти не знаеш бъкъл английски, бе, човек. Каква английска филология си завършил ти? Ти държи слово. Нали? И аз му казах, вземи, започни от дъното. Американците казват from the bottom to the top. That's how you gonna get, to succeed in the life. И аз му казах, ясно ли ти? Стягай се и отивай да работиш, да миеш чини в някакъв Сокивали ресторант. къде ги праща? Нали? И да бъдеш басбой. Нали? По този начин ще имаш парички в джоба и ще бъдеш добре. Няма да имаш проблем. Защо ли? Той каза, защо? Защо ли? Защото иначе, приятел мой, ти ще останеш на улицата в Америка. Това е истината и реалността на този живот в тази държава. Така е, това е лошо да го ева, да го ева, че стана ми много. Браво, фюрер! Браво! Майне фюрер! Alles gut! И то е и всичко това е самата истина. Това е жалкото, че е истина, верно. From the bottom to the top, 40. От нищото, от малкото, нали, от Трябва песен да чуе. Каква песен, бе? Той фюрера не може да бъде такова, ще рече гостя на иначе програмата. не става. Ние ви даде думата, няма да... Зато и сме го докарали.